Покрай истерията с кралската сватба, Антон Хекимян гостува на ромското семейство Вълчо Жив Катанасови, чиято сватба беше уважена от принц Чарлз преди 13 години. Какво се случи преди 13 години? Как така стана, че принца дойде на вашата сватба? Бяхме много женени с жена ми и Антон Карагьозов, фондация, нали, лидер в Столипиново, и реши на нас да направи сватба. Принца е искал да имаме тук циганска сватба, ромска сватба. Едно показно да се направи, така ли? Показно. Той реши нас да ни жени, като баща ми беше майка. Сега се впуснахме в прочутите ромски роднински връзки, от които нищо не се разбира. Като баща ми беше майка и помоли дядото да му дадат тази жена. Така е при ромите. Не знаеш кой е. Но все пак нека се върнем на принц Чарлз. След посещението на принц Чарлз ви се ражда малката дъщеря. Да. Какво обаче се случва? Кръщавате на него така? И ми кръщавах на него. Как е? Разкажи ми историята с кръщението, интересно. С кръщението реших да го кръстя Даяна, вечната покойна жена му, съпруга на нея, на него. Абе, и това малко сложно ми дойде за разбиране, затова ще го повторим. Вечната покойна жена му, съпруга на нея, на него. И мислихме, че ще ни помогне. Ясно. Кръстили се детето на вечната покойна Даяна, само и само да им помогне съпруга на нея и на него. Се нуждаех, че ще ми даде някакъв апартамент. Много скромен подарък очаквал Вълчо Верачков. Добре, длъжен ли се да ви помагате? Не е длъжен. Ама той като е принц, нали, има много пари, негово кралство, едно дарение трябваше да ни направи. Не е длъжен, ама трябваше да дари некой апартамент. Момент, Рачков, имаме въпрос от Ани Цолова. Тениската, която носи Живко на някакъв британски отбор ли? Не ги разпознавам. Абе, тя Ани Цолова хубаво не разпознава отборите, ама май събеседниците си не разпознава, защото Живко всъщност се казва Вълч. Тениската, която носи Живко на някакъв британски отбор ли? Не ги разпознавам. А, на Локо Пловдив. На Локо Пловдив е, да, на Локо Пловдив е. Аз съм... Сърцето ми е фен на Локо Пловдив. А бъбриците на кого са фенове? Сърцето ми е фен на Локо Пловдив. След тези анатомични подробности, нека чуем и малко социални. Какво работите, с какво се занимавате? Жена ми работи пластмасови изделия. Аз работя като нелегално такси, дочувам да крадели. Много ясно, че е. По-добре като нелегално такси. Какво ще рече нелегално такси? Ми нелегално, мълчизо, но роднините си карам. Роднините караш, те пък ти плащат. Да, и те ми плащат и си прехранвам. Няма роднини, няма приятели. Всеки плаща в нелегалното такси. Но да се върне на сватбената приказка. Представете си, например, че имате парите на кралското семейство. Каква сватба бихте си направили? Ще събирам целия локомотив Пловдив на моята сватба. Целия локомотив? А принц Чарлз да си сиди у Англия, кът ни дава апартаменти? Ще събирам целия локомотив Пловдив на моята сватба. Защото сърцето ми е локомотив.